Здравейте, още от деня започва. Първи гост, министър на здравеопазването, доктор Таня Андреева. Здравейте. Здравейте. И веднага да ви питам, ще уволнявате ли шефа или други началници за спешна помощ, или вече сте ги уволнили, или пък се отказахте да ги уволнявате? Ще кажа, че директорите на центровете за спешна медицинска помощ са отговорни за дейността в тези центрове. От началото на мандата и в годините назад най-много сигнали за нарушения в организацията и в контрола на работата имаме в Центъра за спешна медицинска помощ в София. И именно поради тази причина това беше и мястото, в което най-често се случват, за съжаление, и това е по мнение на експертите. Случай като този с Елизабета Димитрова. Да. Добре, вашия колега доктор Гелев вчера беше тук в това студио. Той каза, че всеки месец 2 или 3 случая като този има на територията на София със смъртни случаи. И то сега ние не знаем дали се дължат само и изцяло на забавяне на линейка, липса на оборудване. Но това не е ли много за София все пак, според вас? Аз ще кажа, че в медицината, особено в спешните състояния, не може да има еднозначен отговор. Защото има спешни състояния, които въпреки всички усилия на екипа завършват неблагоприятно. Но тук е голямата скоба, която искам да отворя. Организацията на работата, контрола по изпълнението на задълженията трябва да бъде адекватен, за да може, пристигайки на мястото, екипите да направят всичко възможно за спасяването на един човешки живот или да помогнат да съпроводят пациента до лечебното заведение. Иначе има състояния, при които настъпва екзитус, независимо от усилията. Но трябва максимално до край те да се полагат. Една наредба, която вие знаете, обаче не знам дали зрителите знаят. Това е наредба номер 45 за утвърждаване на медицински стандарт в спешна медицина. Да. Тук пише така: дейността на реанимационните екипи, това е точка 2, няма значение точно кой текст се осъществява със специализиран санитарен автомобил, където оборудването е следното: кислородна инсталация, портативна бутилка, аспиратор, перфузор, дефибрилатор с монитор, преносим ЕКГ и така нататък. Смятате ли, че всички линейки в София са оборудвани според изискванията на тази наредба? Вие? Нека да кажем, че има различни видове линейки, едни от които са реаномобилите, които отиват при състояния, които изискват реанимационни мероприятия. Това са инфаркти, инсулти, животозастрашаващите състояния. И всички реаномобили са оборудвани по този начин. Ако това не е така, когато се изпраща линейка при такъв случай, именно това е контрола. Линейката да тръгне оборудвана така, както трябва да бъде. Защото експертите от дирекцията, вчера имаше изслушване и на здравна комисия, показаха, че в ЦСМП София има достатъчно дефибрилатори. И дефибрилатори, и кислородни бутилки. Доктор Гелев каза, че е имало, сега ако не ме лъжа паметта, 13 или 15 линейки с дефибрилатори. Доктор Гелев е директор на ЦСМП София и той е отговорен да се спазва стандарта и в случай, че линейките няма достатъчно оборудване за тях, да закупи или да се обърне към принципала, ако няма средства за това ЦСМП София. Той не се е обръщал за такъв тип подкрепа от принципала. А според вас защо всички служители, всички, да кажем, днеска са вече 100, които застават зад него и са против неговото уволнение? Как мислите вие? Вижте, има редица причини. Аз няма да ги коментирам, защото все още, освен това, което официално е излязло от проверките на медицински одит, на инспектората и на вътрешния одит, вчера, няма да говоря за другите причини, защото те в момента се изясняват. За мен, ако трябва да бъда искрена, има и момент на натиск от страна на доктор Гелев върху екипите. Аз разговарях с част от колегите, които все още не са подали своите оставки. Сега се разбрах, че вие в понеделник ще имате среща с тях, така ли? В понеделник в 1 часа имам среща с представителите. Добре, сега обаче нашата колежка Мария Чернева е там около Бърза помощ и може би ни чува и ще каже, има ли въпроси сега от... Има ли там протестиращи или не протестиращи? При тебе какви доктори има?
Протестиращи, Митко, при мене няма. Можеш обаче да си представиш колко много въпроси биха имали към доктор Таня Андреева, само че в момента всички служители тук са по адреси. Затова до мен е само доктор Иван Димитров, който е завеждащ работна смяна, който е концентрирал част от въпросите и на колегите си. Не повече от 3, моля. Питайте министъра. Доктор Андреева, 3 въпроса към вас. Защо стигнахме до тук? Защо допускаме да се уточняват отношения по медии, вместо в вашия или в на нашия директор кабинети? Втори въпрос. Как виждате изхода от ситуацията? Към днес вече 110 колеги са пуснали предизвестия, може би да станат, не знам, 200 или 300 или всички. И третия ми въпрос е: основният виновник за състоянието на спешната помощ в България е доктор Гелев. Може би поне 50 на 50. Да е вината и... Добре, благодаря ви за тези въпроси. Благодаря ви. Сега, откъде да почнем? От първия или отзад напред? Поред ще отговоря. Между другото, най-интересният въпрос е последния. Дали наистина доктор Гелев, който обаче от 15 или 16 години управлява спешната помощ в София, но дали той е най-големият виновник за състоянието на спешната помощ в момента? Разбира се, че доктор Гелев не е най-големия виновник за състоянието на спешната помощ в България. А вие знаете ли кой е най-големия? Всички, които са имали отношение към спешната помощ в тези години, включително и директорите на ЦСМП-тата, носят своята вина. Първо, в годините нямаше никаква политика по отношение на спешната помощ. Тя беше оставена, наистина. Аз се отнасям с голямо уважение към колегите, работещи в спешната помощ. Признавам си, че аз не бих работила там. По ред причини. Признавате спецификата на труда. Това е тъжно признание. Да, това е тъжно признание. И в момента моя упрек изобщо не е към колегите от спешната помощ. Моя упрек е към цялостната организация. Защото, вижте, не можем да правим реформа само с купуване на нови линейки. Да, ще има нови линейки до края на годината. В тях ще има оборудване с телемедицина. Ще се модернизират над 56 или 60 по Въпросът е, ще има ли подготвени хора да работят обаче? Сега ще кажа. Ще има модернизиране над 35 центъра за спешна медицинска помощ и филиали. Но ако нямаме хората, в течение на годините не само, че никой не се погрижи за модернизацията на спешната помощ, но не се погрижи и за кадрите на спешната помощ. Защото те бяха обиждани, защото бяха с ниско заплащане години наред. Първото увеличение на заплатите беше преди 2 години и то отново след протест на лекарите, работещи в спешната помощ. Така че всеки един, който участва, няма подробно разписана нормативна база, в момента я правим. Нямаше концепция за развитие на спешната помощ. Европа в Брюксел, в предварителните условия по споразумението за партньорство казва: няма стратегия за развитие въобще на здравната система. Това е началото на 2013 година, преди да започнат преговорите. Няма фокус върху спешната помощ. Тоест всички други виждат, че има проблем, ние години наред си затваряхме очите. И ако ще ви кажа, трудно ще бъде, аз го казах и в началото, и на мен, и на всички. Но от някъде трябва да се започне. И ако не се започне от организацията и от контрола и от спазване на правилата, няма да ни се получи, освен дори да имаме последен клас линейки и апаратура. Така че доктор Гелев не е проблем, но доктор Гелев Вие до голяма степен отговорихте на първия въпрос, как стигнахме до тук. Няма да се занимаваме защо вие давате интервюта и доктор Гелев дава интервюта. За мен това е естествен въпрос. Отговорът е, че в понеделник вие все пак ще проведете среща. В понеделник не само, че ще имам среща, тази среща се забави по причина, че изчакваме всички проверки да приключат окончателно. Ще приключат ли? Да, до понеделник ще приключат, защото когато аз седна да разговарям с колегите, искам ето така на листче да имам черно на бяло документите и да им ги покажа. Защото там се вършат за мен неща, които са недопустими да се вършат в едно лечебно заведение. Понеже говорихте и за пари, и за заплати на доктори, този дисбаланс откъде се взе, че счетоводителят в спешна помощ да получава 2000 и повече лева, а някои от докторите да бъдат назначавани с по 600 или 800 лева заплата? Кой го допусна този дисбаланс? Питам директора на ЦСМП. Няма разработени правила, по които стъпката на увеличаване на заплатите на различните категории труд, персонал, да е ясно регламентирана. Така че аз не мога да кажа откъде е дошло. Но със сигурност ще кажа две неща.
Това според мен е липса на контрол, да ви кажа, от страна и на Министерството. В момента ние разработваме в работна група единни правила за разпределяне на работната заплата. Нямам нищо против, напротив, ще работим за това. Колегите да получават все по-високо заплащане. Въпреки че в момента смея да твърдя, че така сме влезли в някаква норма. Но предвид спецификата на труда им, ще вървим към все по-голямо увеличение на заплатите. Но нека то да стане регламентирано и по ясни правила. Не да се извършват несвойствени дейности за ЦСМП-тата, да не кажа само в София, но в София това е много подчертано, за да могат да се разпределят допълнително финансов ресурс. От Национална кардиологична болница, това е Трета градска, се обадиха сутринта, гледали с нощи предаване и казаха, нашия счетоводител взима 6000 лева заплата. Да. По 2-3 пъти повече, отколкото редовите лекари. Това с тези промени, които вие предприемате, ще се промени ли? Ще го ликвидирате ли тази практика? Ще се промени. Защо счетоводителите взимат толкова много пари, а докторите не? Без да имам нищо против счетоводителите. Разбира се, аз нямам нищо против администрацията. Тя е необходима, за да работи едно лечебно заведение. Но за мен е недопустимо администрацията да е 1/3 от щата на едно лечебно заведение. ЦСМП София има 90 души администрация по щат. Доктор Гелев твърди, че част от тях в момента върви тази проверка, само част от тях 35 са заети. Но простете ми, големи болници, през които минават повече от 15 000 пациенти на година, работят с пъти по-малка администрация. Просто този дисбаланс трябва да се преодолее. И пак, тук, знаете ли, най-лесно ми е да не уволнявам доктор Гелев. Да остава тези 90 Ама вие окончателно сте решили да го уволните? Да бъдат, аз пак казах, в момента доктор Гелев няма и как да бъде уволнен. Той е в, защото е в отпуск по болест. Именно. Но аз ще кажа, че той е директор на този център вече 16 години и всяка поредна година сигналите за нарушения в центъра се увеличават. Защото проверките не са направени, защото доктор Андреева е пожелала. Те са проверки по сигнали, постъпили от пациенти. И наистина се потвърждават. Смятате ли, че в София някога ще бъде постигнат един баланс, така че всеки един жител на града, независимо къде живее, в планината, горе или долу в равнината, ще има еднакъв бърз достъп до качествена спешна помощ? Да. Защото сега не е така. Това е именно нашето виждане за това как още тази година започваме, защото, знаете ли, 6 месеца само траеше анализа на състоянието на спешната помощ. Екипа на Министерството на здравеопазването и експерти обиколиха всички центрове и филиали в страната. Материалите, снимките, които имаме, са покъртителни за 21 век. Аз се очудвам, че никой не ги е видял в годините. И ако най-интересното е, че когато бръкнеш там, където наистина боли, всички скачат по някакъв начин да не им се наруши комфорта в хаоса, който сме създали. И ако трябва 6 милиона хора, които са потенциални пациенти, да бъдат заложници на 90 оставки в защита на доктор Гелев, който все пак не е собственик на ЦСМП София, аз нямам нищо против. Реформата ще продължи, ако имам подкрепата на хората. Казвам ви го в прав текст, съвсем искрено. Има ли човек, който веднага може да поеме този пост, професионалист, който би могъл тази реформа, за която вие говорите, да я осъществи в максимално кратки срокове? Аз не съм чула да има вълшебници. Аз също не съм. Ако такъв човек се появи, готова съм да отстъпя мястото, за да продължи. Защото не само, че съм министър в момента и имам интерес нещата да се случват и да бъде спокойно и хората да бъдат доволни и да получават добра медицинска грижа, но аз съм и лекар. Нали разбирате, че не ми е приятно да слушам как умират хора, защото навременно не са взети мерки, или защото има някакви административни пречки, или защото по 2 часа се чака разрешение да даде доктор Гелев, за да тръгне линейка на ЦСМП София, да вземе консултант-кардиолог и да я закара в хематологията за жена с сърдечен пристъп. Което разказвате? В събота, в най-пресния случай. В събота? След всичко, което се разиграва, това продължава. Той нали е в отпуска? Защо го питат него? И аз това се питам.
А вие как разбрахте за този случай? Разбрах от експертите от Министерството, от замдиректора на болницата по онкохематологични заболявания, който се е нуждаел от консултант-кардиолог, който да бъде закаран в болницата му от друга кардиологична болница, за да даде консултации и да окаже спешна помощ на пациентка, която имала сърдечен проблем с онкохематологично заболяване. А вие защо не поканите доктор Гелев и си говорите с него и да му поискате оставката? Той би могъл да ви я даде. Доброволно. Знаете ли, когато започнаха първите проверки и имах намерение да си говоря с доктор Гелев, той излезе в отпуск. Практически от началото на годината ЦСМП София няма директор. И проблемите се задълбочават. Очевидно го замества някой, но... Би трябвало да има заповед за заместване. Да, има заповед за заместване. Кой? Този доктор Ангелов? Но това е по преценка на доктор Гелев. Това не означава... Очевидно има проблем. Очевидно има проблем. Там всяка седмица ние се занимаваме с сигнали на ЦСМП София. И пак казвам, проблема не е... проблема не е личен, доктор Гелев. Проблема е в работата на това лечебно заведение. И ако навсякъде в страната има проблем, нали, всички знаем, от години се говори, че няма кадри. Последните линейки са купувани 2007-2008 година по времето на тройната коалиция. Чак сега ще купим нови линейки, не всички ще успеем да обновим, разбира се, за една година. Това са проблеми от години, но повярвайте, нямаме друг такъв проблем с спешен център в страната. Сега се сещам, че във всичките тези години, когато не са купувани линейки, знаете ли колко служебни автомобили са купени в тази държава? Сигурно много. Сигурно много. И вместо да бъдат купувани служебни държавни автомобили, просто трябваше да бъдат купувани линейки. Съгласна съм. Спешната помощ е част от националната сигурност на страната. Затова върху нея работим от първия ден. Разбира се, това е процес. Не може да стане за 3 месеца. Но ние сме създали вече базата, върху която да стъпим. В момента се работи върху нормативната уредба, тъй като и колегите имат своето право за регламентиране на спешност и неотложност. Защото слушах колега, която е абсолютно права, че спешната помощ поема работата на всички. На джипитата, на неотложната помощ, на спешната помощ. Очевидно на тях им е трудно и никой не го оспорва. За колегите, работещи в ЦСМП София, нещата в момента могат да се променят само към по-добро. Добре, един последен въпрос. Тук преди около месец направихме едно предаване за една болница във Видин, кардиологична, която чака всеки момент лиценз. Получи ли лиценз тази болница или не още получила? Не е получила лиценза, защото не отговаря по закона за лечебните заведения на всички условия. Тук дойдоха двама доктори, които твърдят, че отговаряла на всичките изисквания, на всичките абсолютно стандарти. Аз не мога да коментирам кой какво е казал. Министерството на здравеопазването, независимо какво ни се иска или не, работим по документи. Според вас тя все още не отговаря на стандарти? Да, тя не отговаря на никакъв стандарт, за да получи разрешително за дейност. Добре, аз ви благодаря за този разговор. И понеже купувате нови линейки, това са европейските стандарти, на които трябва да отговаря всяка линейка в рамките на Европейския съюз. Вижте колко е дебел. Да. От първото болче до последното на тавана, всичко е описано. Аз ще ви го дам да си го имате, за да прегледате новите линейки, да отговарят на тези стандарти. Благодаря ви за този разговор.